Здравейте отново, любители на футбол от базата в Коматило в Пловдив. Очакваме всеки момент да прозвучи най-после и началният сигнал на второто полувреме. Аз наистина такива почивки в Шампионска лига не съм виждал. Двобой закъсня в началото заради мрежа. Сега не знам каква точно е причината. Явно жегата може би, но главният съдия Даниел Краевски явно е по-лежерен и дава повече време за почивка на двата отбора. В крайна сметка мисля, че вече всичко е готово и трябва да бъде подновена играта. Негови помощници в този двобой са Георги Стамбулджиев, също Пловдив, и Иван Беделев, делегат и наблюдател на Българския футболен съюз, Илко Томов от Асеновград. Ето го най-после и началото на това второ полувреме. На главните действащи лица, които след 45 минути се отелиха на почивка при резултат 1-0 за домакините след попадението на Богданов в 8-та минута. Започвам с гостите от Черноморе, които играят в традиционния си зелено-бял екип. На вратата с номер 1 Стефан Петков, пред него 21-ви Златин Станков, 4-ти Росен Стефанов, 11-ти Берг Джевдет, 24-ти Димитър Ралчев, 10-ти Калин Георгиев, капитан на отбора 5-ти Наско Янков, номер 77 Светослав Николов, 20 Пауло Пасков, 8 Тони Иванов и 9 Радослав Златев. Наставника на варненци Мартин Христов може също така да разчита като опции на резервната скамейка на вратаря Денислав Жеков с номер 25, 17 Теодор Тотев, 22 Алекс Секов, 19 Николай Златев, 23 Симар Емин с номер 14 Денислав Славов и 18 Петър Иванов. Домакините от Ботев Пловдив, на вратата с номер 99 Милко Баданов, пред него Мерт Сали Мехмет с номер 4, 6 капитана Мартин Русев, 18 Татанас Чернев, 13 Венци Богданов, 7 Петър Итов, 9 Георги Трифонов, 8 Пламен Цончев, 17 Бисер Бонев, 19 Юсин Касов и 11 Стефан Попов. Старши треньора Петър Пенчев има далеч по-малко варианти. На вратата само Мартин Панев на резервната скамейка с номер 1, 2 Масар Кямил, 14 Благовест Величков и 5 Николай Василев. Първото полувреме, определено може да кажем, започна доста интересно с по едно положение и пред двете врати. За тези от вас, които сега се включват в ефира на BeOneB Sport TV и Derby TV, наблюдавате на живо на един от най-интересните двубои в този седми кръг. Казвам един от най-интересните, тъй като в момента в столицата се играе и така поредното издание на вечното дерби между Левски и ЦСКА на Герена. След първите 45 минути сините водят с 2-0. Има и няколко други промени в резултатите от този кръг. Локомотив Пловдив за сега губи от Сокол Маркус 0-1. Нулево равенство на Царско село и Славия. Хебър води с 2-0 на Национал. Лудогорец и Пирин в гнездо на Орлив Разград играят също при нулево равенство. Витоша, Нефтохимик също 1-1 и Берое Монтана 0-0 поне за сега. Тези резултати, те със сигурност ще свършат поне 15 на минути преди този двобой да приключи, тъй като казахме, че закъсне и първото, закъсне и второто по време. Да видим сега обаче двата отбора, надявам се да предложат най-доброто, на което са способни. Вече и температурите са, така надявам се, по добри и по-благоприятни за игра. Видяхте, че първото полувреме в 30-та минута бе прекъсната и за почивка от главния рефер. Не виждам смени поне на този етап двата отбора. Казах ви, че тук няма резервен съдия, който да показва кой влиза, кой излиза и продълженията, така че трябва да се ориентираме и да гадаем в процеса на играта. Поне на този етап сега добра намеса на вратаря на домакините Баданов. Не се виждат променя и Петър Пенчев с този така наистина минимален кадрови състав на резервната скамейка едва ли би примегнал рано-рано, при положение, че има право на 5 смени. Той има само 3 полеви играчи и 1 вратар. От това вече го уточнихме в предишните двубои на Ботев. Във временото класиране да припомня още веднъж лидера Левски преди изиграването на тези срещи с 16 точки. Сега да проследим тази атака на Ботев. Добре се развива до момента. Ще има ли центриране? Не. Точно в най-важния момент играчът на жълто-черните се засуети и не успява да центрира. Итов бе този. Левски начало с 16 точки, след него Черноморе с 15, 3 отбора с по 13, един от тях е Ботев Пловдив, но има матч по-малко, за разлика от Лудогорец и Пирин, които също са с по 13 пункта, и на 6-то място е състава на Славия с 12, тези 6 отбора са се по-откъснали малко от останалите във времето класиране.
и поне на този етап дават най-сериозна заявка за призовите места. Вероятно за тези от вас, които следят шампионатите в елитните групи през последните няколко години, може би така се изненават от мястото там на Пирин, но въпреки че имаха и по-лесна програма Орлетите от Благоевград, до момента показват стабилни игри и с право са сред водещи отбори в класирането до момента. Разбира се, както се казва, нивата е дълга, има още много-много срещи до края на първенството. Изчиства сега вратаря на гости Стефан Петков. Изтича и 50-та минута на двубоя. Черноморе-Ботев. Тоест Ботев-Черноморе 1-0. Капитана Русев сега връща назад към своя вратар Баданов. Предполагам, е внесъл доста така корекции и указания е дал Мартин Христов, така че очаквам да видим един по-различен Черноморе, по-агресивен, с по-голяма нападателна мощ и по-голям отпор да дадат на домакините от Ботев Пловдив, които със сигурност са един от най-стойностните отбори в групата, въпреки отсъствието на основния си играч Иво Казаков. Сега шут от далечна дистанция, много неточно, над вратата, опита се Георги Трифонов, ако не се лъжи, или Попов бе това, да стреля от 20 и няколко метра, но много далеч от целта. Петков отново ще вкара топката в игра в центъра. Да видим кой ще спечели първа. Отскочи. Тя все пак и владеят играчите на Черноморе. Джеф Дет отляво. Тук авантаж добре, въпреки че лежи играч на Черноморе и се превива на тревата. Не знам дали не трябва да бъде спряна играта. Карин Георгиев сега, капитана, изправи се играча на варненци. Няма нищо сериозно, продължава атаката на гостите. Павло Пасков надясно. Забавиха се тук, възможност за центриране на Светослав Николов. Златин Станков, виждате, че е близо до флагчето за изпълнение на аглов удар. Той ще изпълни сега това странично хвърляне. Най-близко до него е Радослав Златев. Реши в английски вариант да се пробва. Русев над всички изчиства, но след това единоборство видяхме, че има вдигнат флаг. Виждам, че доста, поне двама или трима от играчите от резервите на Черноморе зад вратата на Ботев, вижда, че загряват усилено. След малко, като така камерата премине и през резената скамейка на Ботев, ще видим дали не е трудно да разберем дали загрява някой или всички са взели позиция там. Виждате, около 50-тина най-верните привърженици на канарчета на базата в Коматево са дошли да подкрепят надеждите на Ботев. Бързо изпълнение сега от капитана на варненци Калин Георгиев. Надясно ще има ли възможност да центрира Златев. Сменя посоката. Много технично преодолява в полето. Нали пък нямаше 11 метров наказателен удар тук. Посочи играта да продължи. Много леко Златев преодоля съперника в жълто-черен екип. Имаше някакво съприкосновение, но имаше добра видимост, пък и главният съдия не отсъди нищо. Асистента също не реагира в тази 54-та минута. Сега отново нарушение. Ми при по-обстоен така внимателен анализ може и да видим дали правилно е било решението на съдията, но в крайна сметка така е решил, така е отсъдил, продължава играта. Съдийска топка. Русев силно напред и без проблеми към вратаря на моряците Стефан Петков, който отново търси надясно Златев. Така не покрит до тъж линията, отново той овладява топката, пропусна сега, избърка. Топката му е отнета, атака за Ботев. Добре се прибори, задържан бе за фанелката. Тук Цончев можеше и да види жълтия цвят на картона. Няма предупреждение
дори и устно за играча с номер 8. Станков. Нещо средно между удар и центриране. Топката е доста над гредата. По-скоро искаше да центрира, но не се получи. Внимаваше обаче вратаря Баданов. И в тази 55-та минута отчитаме първи удар за второто по време, макар и не точен, не в очертанията на вратата. Да, за тези 10 минути не видях да има някаква промяна и двата състава. Да, виждаме сега зад скамейката на Ботев. Ето виждате как лекичко си подават двама от резервите на Ботев Пловдив. Не се лъжа, Величков и Василев. Така че Петър Пенчев също има готовност при непредвидена ситуация да реагира. Ето и първата смяна за Черно море. С номер 18 това е Петър Иванов. Не можах да видя обаче заради слънцето кой напусна точно терена. Ще уточняваме в движение. Атака на Черно море сега, да видим докъде ще стигне тя. Николов доста елементарно реши да пробва там пред централната част на отбраната на Ботев. Далечен шут сега, който изненада вратаря Баданов и го затрудни максимално. Трябваше да буксира топката и отиваше буквално под градата. Доста сериозна дистанция, но добре се получи ударът. И ъглов удар в полза на Черно море. Отдясно на вратата на Ботев. Минутата е 57-ма. Ботев, Черно море 1-0 от двубой, който наблюдавате на живо в ефира на B1, B-Sport TV и Derby TV. От седмия кръг на елитната юношеска група до 19 години. Доста така ни предсказуемо изпълнение. Може би и вятъра подя топката. Прехвърли целия куп от играчи. И да, уточнявам, че Петър Иванов е влязъл с номер 18 за Черно море до края на среща. Сега бърза атака пък за Ботев. Няма много играчи в жълто и черно в полето. Бисер Бонев получава възможност за шут на играча с номер 17, рикошет. Златев се забави, топката му бе отнета отново. Той обаче силно напред и няма никой там. Чернев не обеспокоява към своя вратар. Павло Пасков е застанал на върха на атаката на моряците. Богданов. Технично с пета. Доста стабилен обаче тук е Росен Стефанов срещу Юсин Касов. Отново Стефанов се намеси добре. Много здраво влизане от страна на Мерцали Мехмет. Грубичко си беше това. Отново няма и предупреждение. По-свободна игра виждаме, че е решил да пусне Даниел Краевски. Атака на Варница сега няма да успее да стигне от топката, т.е. успя на сцената на нарушение. Имат на разположение повече от 30 минути. Мартин Христов отново виждаме крачи нервно около старичната линия. Така че с необходимите указания, ако разбира се бъдат изпълнени, играчите на Черно море очаквам да покажат доста повече агресия, особено в фаза атака. Георги Трифонов печели сега първата топка, върната и тя към Петков, който отново в центъра на терена. Златев успя. Но отново до границата на наказателното поле и домакините владеят. Наскоро стръгна сега Петър Итов. Внимава срещу него Берг Джевдет, тъй като доста главоболие имаше през първото по време спрямо седмицата на Ботев.
капитана на Варненца сега Калин Георгиев. Отново той остана под топката тук. Мартин Христов сега бърза да не се губи време. Веднага подава резервната топка за изпълнението на страничното хвърляне, тъй като Калбото отиде в другия помощен терен на Коматево. Отново над всички Росен Стефанов. Но с този тип изретени топки напред. Изтича вече 60-та минута на двобоя. Черноморец сега губи от Ботев с 0-1. Поразбързаха се малко варненци. Стефанов отново силно напред. Повече сила вложи тук обаче към своя съотборник и топката напуска очертанията на терена. Нормално е пък и момчета на Петър Пенчев, водейки 1-0, така по-прибрано, по-предпазливо да ръчат на грешки на съперника и на такива евентуално контратаки, на които са майстори, въпреки че отсъства един от триото, Казаков, Бонев и Трифонов, а именно Иво Казаков с номер 10. Отново Бисер Бонев, сега Джевдет, силно подаване и Чернев стига първи от топката. Затруднява обаче свръщането си с твоя вратар. Тъчещи е в полза на Черноморе. Отново няма топка. Мисля, че доста по-напред трябваше да изпълни играча с зелено и бяло. В крайна сметка продължава атаката на варненци. Ще има ли центриране? Не. Може да комбинира и с Петър Иванов. Закъснява. Трифонов сега овладява сам срещу трима. Виждате какъв много добър дрибъл на Трифонов. Отново реши да смени посоката към Бисер Бонев. Тук си попречиха двамата. Възможност за шут сега на Ботев. И тук прекрасна възможност пропиляха домакините в тази 62-ра минута да увеличат преднята си. Бе излязъл напред Стефан Петков. Ето и първата възможност за Ботев след прекрасния самостоятелен пробив на Георги Трифонов. Близо наблюдаваха действията му, защитниците на Черноморе отново можеха да бъдат наказани. Сега Калин Георгиев задържа добре в централната част. Надясно към току-що влезли Петър Иванов. Отново Георгиев. Няма добре се прибрали в своята половина домакините и не така затварят подстъпите към наказателното поле. Нямат много възможности и опции. Ето сега надясно към Златев. Той обаче пък може би слънцето му попречи, не успя да спре топката и още един неуспешен за атака вариант за Черноморе. Има много време до края, но с напредването все повече припрени, предполагам, ще стават действията на варненци. Да видим дали ще ме опровергаят. Вратаря на Ботев сега силно към Богданов. Топката излиза в тъч до централната линия в полза на моряците. Петър Иванов ще изпълни. Бисер Бонев там скача между двама. Успя да се ориентира най-добре. Нарушение срещу него от Петър Иванов, който сега бе и привикан от главния съдия. Така прави се оглушки, но обикновено знаем как завършват тези диалози. Случай като че ли ще му се размине, да. Най-вероятно последно предупреждение за Петър Иванов. Той преди малко влезе в игра, така че няма натрупани нарушения, но мисля, че при следващо подобно със сигурност ще бъде отцветен в жълто. Бисер Бонев ще центрира. Трима негови само са отборници. На втора града е оставен сам играч в жълто и черно. Падна той на земята. Черняв бе това. Ето виждате един от защитниците, централните на Ботев. В добра позиция. Засада е оцелена тук. Вдигна флаг на първи асистент.
Георги Стамбулджиев. Възможност сега за малко по-бързо развитие на атаката от страна на Черноморец, ще успее ли да стигне тази топка. Доста спорна бе, успяно. Добро подсигуряване пък в отбраната на Ботев. Янков добре се намеси към капитана Георгиев. Той е надясно към Петър Иванов. Ще успеят ли тук? Пауло Пасков сега тръгва на пробив. До момента добре, но няма как да премине пред цялата отбрана. Георгиев продължава да владее. Както се казва, до тук добре, да видим от тук завършващия пас. Центриране. Няма никой там в... от гостите и без проблеми за стража на канарчета тук. 66-та минута на този двобой. Ботев, Черноморе, 1-0. След попадението, още в началото на Богдан в 8-та минута, оставен непокрит. Виждам, че Петър Пенчев подготвя вече и първа смяна, колкото и малко да му са му те като вариант. Така че ще видим кой от тримата полеви. Камил Величков или Василев ще се появи в игра. Добре, сега видя към Светослав Николов. Той разтегля надясно към Златев. Ще тръгне сам, да. Трима, четирима срещу него. Наляво. Ново центриране. Само един играч срещу четирима защитници на Ботев. Няма как да се стигне до някаква ситуация. Тук Златев опита нещо интересно, но не се получи подаването. Топката излиза фаут и може би тук ще бъде извършена смяната на Ботев. Точно така. Да видим кой влиза. Ето я смяната. Напуска с номер 19 Юсин Касов. А двойна е смяната. С номер 5 и с номер 14. Точно така. Величков и Василев са двамата, които се появяват в игра в тази 67-ма минута на мястото на Попов и на Касов. Така че двойна смяна. Има само една оставаща смяна за полеви играч Петър Пенчев. Доста рискован ход от негова страна. Той си знае най-добре. По-големи избори пред Мартин Христов, който обаче за сега все още не прибягва до друга такава. Повтарям резервите на моряците. Теодор Тотев с номер 17, Алекс Секов 22, националът Ники Златев с номер 19, 23 Симар Емин и номер 14 Денислав Славов. Не бърза сега домакините да изпълнят този ъглов удар. Отдясно на вратата на Стефан Петков. Целият отбор на варенци се е прибрал в собственото си наказателно поле. Центриране на Цончев, размина се там играч на гостите. В крайна сметка се справиха. Дали напуснала очертанията. Отново ъглов удар. И отново Цончев ще изпълнява. Нормално е да спечели още някоя друга секунда. Сега дали ще повтори изпълнението късо. Не, този път на малко по-високо. Сблъскаха се тук на нарушение на Мерцали Мехмед срещу вратаря Стефан Петков. Знаете, че е стражен и прекосновен в тази зона. Бърза, доста се разбърза вече Стефан Петков. Петър Иванов. Виждате къде се е върнал Светослав Николов да поема топката. Наско Янков последен в отбраната на варненци. Ново Николов. Доста спорно върна тази топка и тя бе отнета. Добре, че и домакините не са толкова концентрирани. Карин Георгиев сега. Тръгна добро двойно подаване с Тони Иванов. Възможно сега отляво за центриране. Засада има или не? Има, да. Виждаме флага на втори асистент Иван Беделев. На добра позиция бе, така че трябва да му се доверим.
Изтича вече 70-та минута на тази среща. Все по-малко време на разположение на Черноморе, за да стигне поне до равенството. Тъж за канарчета. Успя да центрира право в обсега на вратаря Петков, който изчака да види дали има свои свободници по предни позиции. Златев стига първи от топката. Ще получи ли тук нарушение? Трябва да авантаж дава. Добре. Решава тук съдите и тук няма никой. Няма никой от състава на Черноморе. Нямаше и защитници на Ботев, така че ако поне един в зелено и бяло бе заел тази позиция, можехме да се надяваме, че да се стигне до нещо интересно, но нямаше играч на моряците в тази зона. Добро като замисъл, но може би с повече сили трябва да тръгнат напред. Това показва и Мартин Христов, сочвайки към вратата на Ботев. Добре се развива до тук атаката на Варница. Сега да видим Тони Иванов срещу трима. Бори се там, успя, макар и с шпагат, да насочи топката. Продължава да владеят. По-активни са играчите на Черноморе след почивката, но до момента няма, с изключение на бомбения шут, който бе отразен. Мисля, че бе на Калин Георгиев от вратаря Баданов. Петър Иванов. Много надребно там. Пауло Пасков. Нарушение сега. В атака. Играча на Ботев се превива. Мисля, че е извън очертанията на терена, така че... Или е на аут линията, да, ще се изправи. И всички средства са позволени, макар че е твърде рано още да се бави играта, но всяка секунда се оказва ценна в края. Да, в крайна сметка, естествено, че нищо сериозно, но спечели така известно време. Сега Баданов ще вкара топката в игра по традиционния начин, силно и високо напред. Към Бисер Бонев, човека, който най-добре може да задържа топката. В случая не може да стигне до нея. Петър Иванов ще хвърля сега за варненци. Опита се с гърди да насочи кожаното кълбо към Светослав Николов. Не успява. Сега и капитана Георгиев закъсня тук. Итов претендира, че е бил фаулиран. Няма нарушение. Черняв обаче най-вероятно ще стигне първи от топката. Точно така и печели тъч за Ботев. Стефанов. Надясно към Георгиев. Виждате как са пакетирани добре в собствената си половина канарчета и наистина затварят всички опции за и подстъпи към тяхната врата. Това и трудно стигат до положение за удар и до по-опасни комбинации варненци. Отново Стефанов. Петър Иванов. Сега Бисер Бонев много чисто отне топката от Иванов. Възможно за контратака на домакините. Позабавиха се тук. Георги Трифонов стреля. Доста силен удар и отново над градата, но явно е докоснала. Ето е досват се сега варненци, но категоричен е главният съдия, че последния стопката е играл футболист на Черноморе и ъглов удар за Ботев. Почти на ходом Бисер Бонев се запътва към неговото изпълнение. 75-та минута на този двубой. Все по-малко време на разположение на възпитаниците на Мартин Христов за нещо повече. Утреми, макар че сме ставали свидетели на далеч по-големи обрати за далеч по-малко време, но с оглед на това, което показват двата отбора,
и на темпото, с което се развива двубоя, малко трудно. Нов корнер за Ботев. Сончев. Успяха да изчистят възможност сега за добавка, но това се оказа скрит пас към Сончев. Той правилно реши да не играе с топките, тъй като бе в положение на засада. Златев сега изпълнява бързо това странично хвърляне. Възможност за контратака. Не се получи. Отново тъч за Черноморе. Павло Пасков преотстъпи на Златев, той пък на Петър Иванов. Продължава да загряват още двама от резервите на моряците, но да видим дали ще се стигне най-вероятно до друга смяна. Светослав Николов, възможно сега топката отиваше много добре към Пасков, отнес отново Николов. Тук грешка пък в отбрана на Ботев. Малко трудно ще е на Петър Иванов. Той вече загуби топката от Бисер Бонев на веднъж и два пъти, ако не се лъжа. До тук стигат атаките на Черноморе и най-вероятно ще видим някои центриране или опит за стрелба от далечно разстояние. Нито едно от двете. Георгиев обаче отново владява. Решава да стреля сега, изненадващо право във вратаря Баданов. Така опита се през куп от играчи, ако нямаше добра видимост, но внимаваше стража на жълточерните и без проблеми улови и праща топката отново далеч към централната линия, където я овладява Иванов и подхваща поредната атака. Златев. Не точно отново. Много грешки ни при извикането, при пасовете от страна на гостите и до момента виждате какъв е ефекта. Отново опасно подаване сега към Георги Трифонов, който бе изпреварен от Росен Стефанов. Тръгна да излиза там вратаря Петков. Спря се. Влезли преди малко Николай Василев. Пасът е отново към Трифонов. Доста затрудни тук тази върната топка Петков и видяхте какво се получи. Тук виждам, че съдийски сигнал и отново ще има пауза за глътка вода и за двата отбора в тази 78-ма минута. И това е последната възможност на Мартин Христов да реагира по някакъв начин, дали ще направи смяна или някакви вътрешни рокади в своя отбор. Няма много време на разположение. 10-12 минути с продължението. Спокойни, виждате, в лагера на Ботев. А и Петър Пенчев, така доста по-уравновесените треньори. Били сме свидетели на доста по-експанзивни инструктажи. Не виждам какво се случва на скамейката на Черноморе. Не съм в кадър в момента, но поне до станещата линия, до делегата не се вижда и друга смяна, която да се готви. Лагера на Варници, ямо с тези играчи Мартин Христов ще се опита да промени негативния развой. Край на това прекъсване, наистина явно температурата е доста висока, така че няма как да искаме от младите таланти да развият по-високо темпо. Сега обаче отново пред вратата напрежение на гостите. Бисер Бонев отляво на Стефан Петков ще центрира. Всички в зелено и бяло в пеналтерията. Бисер Бонев, простете, не Петков. О, какво разбъркване тук. Чернев се бе включил напред. Топката стигна точно до него. Той не очакваше, може би, да премине през няколко играча на Черноморе. Тя стигна до него, но в крайна сметка видяхте как се отклони и излезе в аут.
80-та минута на този двубой. Ботев Черноморе продължава да е резултата 1-0 след ранното попадение на Венци Богданов в 8-та минута. Среща, която наблюдавате на живо в ефира на Биламби Спорт ТВ и Дерби ТВ. Наистина очаквахме доста по-зрелищен и атрактивен сблъсък, но, както казваме, целта оправдава средствата. С това ранно попадение може би предопредели и развоя на двубоя. Има време обаче до края. Златев сега. Към Николов. Търсят добра позиция за стрелба и за пробив. Нарушение сега на влезлия преди малко Николай Василев и възможност за Черноморе за директен обстрел на вратата на Милко Баданов. Колкото и странно да ви звучи, Златин Станков според мен е един от фаворитите за изпълнение от това място. Почти от същата позиция той огорчи и вратаря на Лудогорец Дамян Христов. И далеко си е, но стена от трима души. Един центриране или удар. Центриране. Възможност там удар с глава бе оставен непокрит. Янков, ако не се лъжа, Наско Янков с номер 5, държи се и той за главата. Не реагира по никакъв начин стража на домакините. Покрай вратата обаче стреля. Играчът на Черноморе е една от редките възможности за гостите. Не е Златев бе това, не е Наско Янков. Радослав Златев, но не успя да насочи топката по най-добрия начин. Може би и слънцето му е попречило. Здрава битка тук в централната част на терена. Капитана Георгиев сега. Отново надясно към Златев. Тръгва сам между трима. Шут сега от воля и прекрасна намеса на вратаря Баданов. Ето това бе още един прекрасен шанс за Черноморе. Върната топка. Дали пък не бе капитана Калин Георгиев от пеналтерията малко пред границата на наказателното поле. Много добре намери кожаното кълбо. Отиваше той към горния десен на гол на вратата, но отлична намеса. Милко Баданов спаси тук вратата си от сигурно попадение в тази 82-а минута. Няма се затяга обръча около вратата на домакините. Да видим дали ще продължи този така натиск на варненци. Не точно изпълнение сега. Успяха Мартин Христов. Виждате колко бързо отива и подава топката на своите момчета, да не се губи време от за тъча. Ами да, позаградили се и както се казва варненци, но много организирано и добре се бранят. Сега хубаво двойно подаване на скорост. Не успя обаче да стигне до топката. Нарушение тук срещу Бонев. Закъснява Светослав Николов и дали пък това няма да е първият жълт картон в този двубой? Не. Предупреждение само за играча с номер 77. Коректен двубой, а може би няма да видим картон до края на двубоя. Дали пък няма и смяна в момента? Така видяхме, че сочи към централната линия главния съдия. Точно така, трета последна смяна за Ботев. Масар Кемил, няма какво да гадаем. Тук той е един единствен полеви играч с номер 2. А напуска Бисер Бонев. Ето това е интересно. Тази 84-та минута. Така мотора в отбора на домакините. Явно се е поизморил. Тук отново се бори здраво Георгиев. Не умориме капитана на варненци днес. Сончев обръща фронта на атаката надясно. Центриране, няма никой там от играчите на домакините. Все пак обаче Итов ще стигне до топката. Петър Иванов застана на пътя му и тъч полза на жълточерните. 6 минути до края на редовното време. Най-вероятно така ще се развива и продължението може би около 2-3 минути. Ботев няма да бърза. Моряците по най- така припрения начин, може би, ще пращат топката в предни позиции. Тук несериозно изпълнение нещо. Като удар се опита да направи Салим Ахмед.
Росен Стефанов сега приканва своите съборници да се изтеглят по предни позиции, както активно ръкомаха от тъчлинията наставника Мартин Христов. Едва ли са такива указанията, но пак ще се повторя. Играеш толкова, колкото ти позволи съперника, макар че през второто по време има териториално надмощие отборът на Черноморе. Създаде и така, не е много опасен, но няколко ситуации, докато Ботев се задоволява само на контратаки, дебне за грешки на съперника, но този аванс, макар и крехък, за сега ги доближава много близо до трите точки. И пак ще припомня, при успех Ботев ще се изравни с лидера Левски. Но пак сините, казах ви, на полувремето водиха с 2-0 срещу ЦСКА. Се представят много добре от началото на срещата. Сега обаче отново възможност за Черноморе. Топката е напуснала очертанията на терена, тъчат и за варненци. Петър Иванов чури се на кого да подаде, няма свободен негов съиграч. Итов, и той се е върнал да помага на защитниците. Отново възможност за моряците сега отляво. Да видим, сам срещу трима няма как да пробие. Цончев. Виждате, Ради Златев, и той се раздава по целия терен. Пресират вече и вратаря. 87-ма минута на двобоя Георги Трифонов. Спечели тук нарушение за своя отбор, отново ценни секунди. Не, наистина мисля, че в тези минути няма повече. А не виждам и друг да се доближава до резервната скамейка, така че повече смени. Ботев направи трите възможни за поливи играчи. Мартин Христов има още опции, но явно тези, които са на терена, ще доиграят тази среща. Шут по-скоро да се отърве от топката тук. Бе, този изстрел. 3 минути от редовното време и да видим колко продължение ще определи главния съдия Даниил Краевски. Ботев много близо до ценен успех срещу пряк съперник за призовата тройка в елитната юношеска група до 19 години. Опитва се отбора на Черноморе, но тази сгъстена отбрана, може би само някакъв самостоятелен пробив, фойерверк или центриране и статично положение може да спаси моряците от очертаващата се втора загуба. Припомняме, че след отличния старт в началото на първенството, победа като гост на септемврия Локомотив Пловдив в третия кръг, варненци катастрофираха с 0-5 при гостуването си на Герена на Левски. Много Трифонов загуби бързо топката. Виждам и чувам как се ядосва Мартин Христов и приканва своите възпитаници да тръгнат още по-смело напред. Им трябва да се рискува. Ва-банк. Янков сега. Надясно към Стефанов. Далеч напред, много силно обаче. Все пак успя хитро неговия съотборник. Топката излизаше в аут. Успя да я изкара в тъч, за да не се губи толкова време, тъй като знаете колко бавно се вкарва тя от играчите на домакините. Които се опитват да задържат по възможно всички начини топката. Янков сега е принуден да върне да заедно към вратаря Петков. Петър Иванов. Много към Янков. Много неточно подаване този път на капитана Георгиев. Рикошет. Ще имат, може би, още една или две възможности варненци да стигнат поне до изравнително попадение. Иванов отново напред. Цончев се е върнал назад и изчиства. Навлизане вече в редовните 90 минути на този двобой. Няма нарушения там. Ники Златев сега. Националът също се опитва по някакъв начин да помогне на своите съборници, въпреки натварената си програма, но
и неговата помощ явно няма да се окаже достатъчна. Да, фиксираме, че той и другата с Петър Иванов, за двамата, които се появиха след почивката, да обърнат развоя на мача. Задържат играчите на Ботев. Сега силно напред. Може би засада тук, точно така, на Богданов. Своевременно маркирана от първия асистент Георги Стамбулджиев. В този момент изтекоха 90-те минути. Сега вече единствено главният съдия Даниил Краевски знае кога ще завърши този матч. Мартин Христов също гледа свой часовник. Сега здраво единоборство там. Няма оцарило нарушение. Борец е играчите на двата отбора. Самостоятелен пробив. Тук Пасков мисля, че нарушава правилата. Нарушението е за Ботев, точно така. Още някоя друга ценна секунда за канарчета ще спечелят. Центриране ще има. Изтече вече първата минута от продължението, което гадаем, че е 2 или 3 минути. Центриране сега. Янков изчиства. Итов може и по-концентрирано да влезе в това единоборство. Доста грубо влизане тук на играч на домакините. Може би двама играчи на Черноморе лежат на земята с две остри влизания. Сега ще наложи и дежурния лекар. Единият от тях се изправи, другия обаче се превива. Доста грубичко бе това влизане. Не видях кой от играчите в жълто и черно, но можеше и да получи тук картон. В крайна сметка ще стиснат зъби варненци. Няма друг избор. Може би последен шанс за моряците в този двобой, ако не искат да го загубят. Да видим сега. Петър Иванов ще центрира точно така. Няма никой обаче от неговите съборници точно там. Овладява топката. А гостите и отново възможност за центриране. Право в ръцете на Баданов и един единствен играч в предни позиции. Изтече и втората минута, започва и третата. Може би 3 минути е дал главния съдия, предполагам. Поглежда свой часовник. Ще имат ли възможност за още една атака? Варненци, нарушение тук, да видим в атака на Георги Трифонов. Напред към Петър Иванов. Последни секунди на третата минута от продължението. Много елементарно загубиха топката тук моряците и тъч за Ботев. Все по-близко до успеха са канарчета и го предусещат. А Черноморе наистина не се показа това, което може. Причините ще разберем от Мартин Христов в следващия кръг, като се надявам в междиния. Той ще бъде междиния на 16-ти, да кажа тук. Отново ще има двубой в ефира на B1B Sport TV. Изтече и третата минута вече от продължението. Да видим дали ще пусне още една атака главния съдия. Бързат варненци, но може би доста по-рано трябваше да се активизират. Нарушение тук на Светослав Николов е оценено. Може би за опасна игра или за високо вдигна крак срещу Цончев. Нарушението да е в полза на Ботев и мисля, че това бе всичко. Най-вероятно след това изпълнение ще чуем и последния сигнал. Ето го и него. 4 минутно бе продължението. Така, след 90 минути мъжка битка на базата в Коматево в Пловдив, отбора на Ботев успя да пречупи коравия състав на Черноморе с 1-0 след попадението на Венци Богданов още в 8-та минута. Така на фона на тези красиви кадри се разделяме от базата в Коматево. Ботев, Черноморе 1-0.
Седми кръг от елитната юношеска група до 19 години. Двобой, който наблюдахте пряко в ефира на Биламби Спорт ТВ и Дерби ТВ. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.